Здравейте на всички, аз съм Мак Розали и днес ще направя поредната прогноза за месец май за зодия Дева с моите прекрасни карти, които ви обяснявам и ви гледам всеки път с тях. И така, зодия Дева, да видим какво ще кажат картите за зодия Дева. Първата карта, която изваждам за зодия Дева, това е картата на справедливостта. Това може да означава, че вие през този период ще трябва да получите справедливост по някакъв въпрос. Може да означава, че имате да водите дело, което трябва да се състои. Може да означава, че в работата вашият работодател ще изисква някакви неща от вас. Сега ще видим следващите карти какво ще кажат. Ще ви обясна точно за какво става дума. Ето това нещо, което се пада, това е картата, която казва, че ще трябва да имате готовността да можете да продължите напред. Нещо, което е съвсем ново, нещо, което е неочаквано за вас, но което ще ви задържи на тази работа. Ще бъде доста дълго, доста голямо развитие ще има напред, ще получите също така протекция ще имате от вашия работодател. Третата карта е картата, която казва, че вие ще ръководите всичко, от вас ще зависят нещата. И така, трите карти, които се паднаха, казват следното нещо. Ако имате да водите дело, то ще бъде спечелено. Вие ще се чувствате добре, ако имате да водите дело. Ако в работата имате някакъв проблем, той ще се реши в най-добрия начин за вас, като ще имате протекция от вашия работодател. Така че бъдете спокойни, мили деви, нещата ще се наредят перфектно за вас. Очаквайте следващата прогноза за следващата зодия. Винаги може да ми звъните на телефона, който е изписан по-горе, да ме питате не само за хороскопи, за най-различни наболяли въпроси, които имате. Аз съм Мак Розали. Бъдете благословени!